Сензорна стая със специално осветлени оптични нишки, модерно обзаведена зала за рехабилитация и лечение и вани за водолечение. Това е само част от модерното оборудване в дневния център за деца и възрастни с увреждания Свети Стилян Детепазител Сливен. Нека влезем в техния свят. Работят по специална образователна програма, математика, български, природни науки, ежедневни потребности, за да могат да се справят в ежедневието си самостоятелно. Ходим на разходки, посещаваме исторически забележителности. Педагози, социални работници, психолог, логопед и рехабилитатори дават най-доброто от себе си, за да помагат на деца и възрастни с увреждания. Теодора идва в центъра от 3 годишна, сега е на 18. Тук можеш да намериш много приятели и ние прекрасни хора и аз съм им благодарна за всички грижи и за всичко, което правят и полагат за нас. И ние всички сме като една голяма семейство. Ходя, правя обиколки, вървя с помощта на моята рехабилитаторка Галина Великова, за която съм много благодарна, че полага всякакви възможни грижи за мен и това аз да съм добре и да се опитвам да съм самостоятелна. Ежедневни са занятията по езикови и говорни умения и двигателни упражнения в оборудваните кабинети. Рехабилитаторът работи с болни от церебрална парализа, с множествени увреждания и други неврологични състояния. Този уред се нарича клетката на Роше. Основно се използва за отбременяване тежестта и раздвижване на горни и долни крайници и ходилки. Същевременно, ако сложиме тежести, може да извършваме и засилване на определени мускулни групи. Сега сме сложили пациента в тази позиция и сме отнели тежестта на крака му. По този начин улесняваме движението в тазобедрената става. Това е апарата по магнитотерапия. Работи се с магнитни вълни, много точен, лекува различни заболявания, като неврологични, ортопедични и други вътрешни заболявания с цел премахване на болката и лечение. Много често се използва терапевтичната пътека с препятствия и всички уреди за засилване на горни и долни крайници. Този уред се нарича Херкулес комбиниран уред, с който засилваме мускулите абсолютно на цялото тяло. Имаме 2 вани. Тази вана е за извършване на лечебни упражнения във водата, а тази вана е вана за хидромасаж. Тези вани ги използваме пролет, есен и зима. Непрекъснато ги използваме с назначени процедури по водолечение, докато в летния период същите тези неща си ги правиме, но отвън на двора има басейн, летен басейн, там си правим водолечението в летния период. Храната за целия ден се приготвя на място в изцяло оборудваната кухня на центъра. Материалът е част от кампанията на община Сливен за популяризиране на социалните услуги.